Здравейте, уважаеми зрители! Малко ще поиграем сега пък Евротрък, така че надявам се да бъде интересно и това. Както пак ще повторя, съжалявам за тъмният екран, но реших малко разнообразие, защото в стримовете ми е писнало се да има камери или да има някакви снимки, сега ще е малко по-различно. Така че да го имате в предвид, ще играем промоц. Така че се надявам е интересно. Ще направим една две доставки и след което ще минем на нещо друго. Както знаете, в стримовете пускам музика, ама тук няма да можем да пускаме музики, тъй като ако пусна, няма да мога да видите епизода после. Ако имате някакво желание да го видите. Така че музиките в стрима. Днес ще слушаме двигателя. Ето ние вече в сейва, 19 левел съм, играя Евротрък много отдавна, но често си сменям сейвовете по ред причини. Кания Ерка, RGL с многото кабини. Има една незавършена доставка, ще я завършим, разбира се, останала. Линк ще сложа за къде може да си стеглите сканията. От кой сайт, вече вие ще си я намерите, естествено. Няма да ви я търса, може да я видите тук. И ще ви сложа сайта, там вече ще имате пълна информация каква е, що е. И ще си я намерите, като напишете Scania в търсачката и все ще я намерите. Тъй като не знам точно на коя страница, къде е, що съм е намерил, къде съм е търсил. Тъй като много модове имам и нямам такова намерение да ги помня. Така. Да закараме тази доставка до Бургес, Франция. Не знам дали го чета правилно. Че 303 км имаме, така че
тъй като сега не можем да пуснем музика, ще поусила малко контролите, звуците на камиона, за да не е пък някаква тишина. Малко ще трябва да усили. Много хубава скания, аз поне си я харесвам супер много. Но и всеки може да си я направи по собствен вкус. Това е моя. Все още някой не е разбрал. До 18 октомври няма да можем да стримваме през този канал. Ще стримваме през другия ми, който пак е на Bolster TV. Ще оставя линк и за стрима, разбира се, отново. Няма значение, че има такова видео, което съм направил къде стримвам, обяснявам всичко точно. Ще го слагам непрестанно, за да сте информирани къде що сме. Тъй като вие сте важните. Ако, разбира се, желаете да гледате, да ме гледате на живо. Ако пък желаете да гледате епизодите, лошо няма. До октомври месец ще има тук, в този канал, епизоди. Сега не мога да ви кажа утре дали ще има, практически днеска пак, тъй като сме през нощта в момента. Сложите камбанки за известяване, ще ви извести като има нови епизоди и клипове. Ето, не мога да ви отговоря на този въпрос, понеже утре ще има стрим, днес фактически, извинявам се. И няма да имам със сигурност време да стримвам, да правя епизоди. Така че, който желае, още от мен, трябва да дойде на стрима. Може би стрима ще бъде 23:30 или 40, в този промеждутък ще бъде и ще продължим до когато ми се играе, до когато ми се стримва. Няма определен час, всеки може да стои колкото си иска. Идва ако иска, като иска може да не дойде. Вие избирате, вие си решавате. Разбира се. Кортле, не знам как се чете това. 14 тона караме. Сканията ми е 510 коня. Мисля, че 12 степенна скорост на кутия, ако не се лъжа. Да, 12 степенна скорост на кутия. Шасито е 8 по 4.
Значи с тази Scania, която в момента, модната, която в момента съм, освен че получавате и нея, получавате и комплект гуми, освен тунинга. Доста неща. Пак казвам, не се сещам коя страница, къде точно съм е тръпнал. Ще оставя сайта, в който съм убеден, че оттам съм е тръпнал, тъй като аз не тегля повече от 2-3 сайта модове, само на тях си залагам, тъй като съм ги преценил, че модовете едно 90% оттам работят и не ви лъжат с версиите. В повечето сайтове принципно пише 1.31, пък всъщност за 1.30 или по-стара и ви крашва. Така че това са сайтове, от които аз съм ги проверил, тествал и знам, че модовете са качествени. Качествени в рамките на нормалното, тъй като винаги има бъгове, тъй като те не се тестват на такава степен, както фактически модовете от Steam или играта от Steam, тъй като там се дават пари и хората ги тестват с най-различни скъпи програми, платени, а пък в тези сайтове модовете се правят от ентусиасти, от фенове на играта, така че имайте уважението и към тях, тъй като тези хора наистина са маняци. Така се израза, обичат играта и затова ни правят тези модове, които са уникални според мен, и чест им прави, че ни доставят такова удоволствие да изпитваме и ние от тяхната работа. Така че аз много пъти съм псувал или съм се ругал или съм се нервил от това, че нещо не ми е изнасило, но ако трябва да бъдем честни и да сложим ръка на сърцето, наистина е вала на тия момчета, защото със сигурност не е лесна и лека работата да го свършиш това нещо. Предполагам, че аз ако се захвана да го правя това нещо, освен че няма да ми е лесно, няма да ми е много приятно някой да ми хейтва работата. Естествено, не можеш да угодиш на всички. Винаги ще има един, който ще седи с един среден пръст, ще ти го показва високо горе и няма да е доволен от твоята работа, но пък има едно 50% от хората, които уважават труда на тези хора. И какво по-хубаво от това? Общо взето говорим си за тези неща, тъй като хубаво е да се казват и освен всичко останало трябва да говоря нещо, тъй като ще е адски тъпо да няма музика, да се слуша само от двигател и да се гледа един път напред. Освен всичко това, което вие ще го правите, ако фактически решите да видите тези епизоди, е хубаво и да чуете нещо от мен като стример, като човек, който прави епизоди на игри. Естествено, ако желаете да си изкажете мнението, разбира се, може да го направите долу в коментарите. Абсолютно чета всичко, което се пише, се казва, дали ще е хейтване, дали ще е някакво положително нещо. Разбира се, не може да има само положителни коментари, трябва да има и отрицателни. Уважавам всяко едно мнение на хората, тъй като все пак знаете, че сме свободен свят, свободно общество, в което хората имат право да изразяват своето мнение и своята гледна точка и позиция, всяко едно нещо.
Може би, не знам, поред мен е хубаво да направят. Може би Евротрък 3 в скоро време, тук до няколко години. Защото мисля, че прекалено вече става банално с те апдейти. Това е моето мнение, разбира се. Всеки има право да казва каквото си иска. По простата причина, че тази игра би трябвало да има някакъв предел. Апдейти. Хубаво е да се направи един проект и да се направи чисто нова игра с всичко ново. По-реално, по-хубаво, тъй като разберете правилно, значи те едно, може би 95% от игрите, от поредицата игри излизат всяка година. Ни изискват от нас да си освежаваме, ако не машините, да си купуваме нови компютри, по-мощни, по-добри, за да можете, ако щете след тук къвто и компютър да имате след някоя друга година, може да не мога ползвате интернет. Та мисълта ми е там, че произлиза, че е хубаво, тъй като ние вкарваме някакви пари в машини, всяко едно нещо да е новичко, да е по-добро и по-модернизирано, така да се изразят, тъй като ние влагаме, те е хубаво и те да влагат. Естествено, като излезе Евротрък 3, да кажем, живот и здраве, ако излезе, естествено, хората пак ще си я закупат. Естествено, хубаво пак да има такива почитатели, типа на двойката, да имат възможност да си я цъкат. Мултиплеер, синглплеер. Но да си има една тройка, която естествено пак да има синглплеер, да има мултиплеер. И така хората могат да изберат сами. Да, но естествено, според мен проблемът е произлиза от там, производителите на игра, че те се страхуват от неуспеха, според мен. Защото с тия апдейти поддържат за момента хората и феновете на тази игра. Ако направят тройката и фактически двойката няма да имат толкова свободно време да я поддържат, хората се разочароват и може би няма да има толкова популярност тази игра. Вече може би ще я сменят за нещо друго. И те ги се страхуват от неуспеха, което това не е прави чест. Не е... Така го мисля аз и съм почти убеден, че е така. Логично е просто, хора. Значи, за да не правиш нещо ново, логично, след като е имало Евротрък 1, има 2 и то продължение на толкова много години, да има и 3. И според вас, защо не се прави? Еми се правят само апдейти, защото се страхуват от неуспех. А това никак не е професионално. И като правиш нещо на професионално естество, трябва да носиш и отговорност. Трябва и да си, как да кажа, да си по-смело да покажеш, че има какво все още да се измисли в тази игра. И аз съм убеден, че има какво да се измисли. Но тъй като апдейта те ограничава в някакви определени неща, само да подобряваш, защото един апдейт не може да ти промени цялата игра, целия облик. Той може да ти промени определени детали, но не може да ти промени цялата игра, цялата концепция на играта. И фактически те се страхуват от неуспеха, но ако питат, ако елементарно направят един форум или една анкета какво трябва да се промени или някъде човек да си изкаже мнението, съм убеден, че много хора могат да им дадат много полезни съвети и така те отново да имат успех с тази игра, защото аз мога да ви изборя поне 5 неща, които в тази игра може да се подобрат. Едното от тях е, освен мапа, да се направи по-голям, реалността в него малко по-да се промени. Камионите няма какво се пипа по тях, според мен всичко е перфектно и реално, но пък е хубаво да има човек, както много хора сме си говорили, много мои познати сме комуникирали, че е хубаво да имаш герой, с който да участваш, не просто той да е 3D герой, който само го дава така върти геврека, ами да има възможност да слиза от камиона, да го поправя примерно, или примерно да слиза да си сипва гориво. И фактически самия герой да участва в самата игра, а не да е просто 3D герой, който да стои само в камион. Нали? Всъщност те
това се стремят да направят играта по-реална. Това е, две причини, две неща, които могат да променят. Другото, което е, което могат да променят, според мен, както казах, детайлите около градовете, около държавите, около героя, който да се движи. Може би може да се промени около концепцията с самите митници, може там да ти забраняват да напускаш самия град, да се налага ти да слизаш със самия герой, да решаваш някаква конкретна ситуация, да има освен друго някакви други мисии, в които да изпълняш, не просто да караш някакви доставки. Примерно сортата, можеш да караш примерно по-малки камиони, като например, защото имате предвид, че камион също се води и тия по-тежките бусове, които са до някакви определени тонажи, ги водят пак вид камиони. Също такова нещо може да се измисли. Не знам. Много са нещата, които могат да се измислят. Въпрос е да се навият да го направят, разбира се. Това са поне 3 или 4 примера, които дадох. Какво мога да се промени до така степен играта, че направо да се превърне в Euro Truck Simulator 3. Никой не говори за 4. 4 според мен едва ли ще има. Но примерно още поне една игра да се направи такава. Тройката. Да се добавят, ето още един пример ще дам, четвърти, който може да слоят повече модели на камиони, защото сега има твърде малко. Volvo, Scania, Mercedes, Renault, DAF и Iveco. 6 са марките. Може да бъдат, примерно, виждал съм Peugeot, виждал съм... Още, не може да се сета, но има още бая, които могат да се изборят от хора, които повече разбират от мен. Съм убеден, че мога да слоя точно бая марки камиони. И още много примери могат да се дадат. Не знам, едва ли е до средства, тъй като според мен те печелят луди пари с купуването на играта, с купуването на DLC-тата, с маркетинга от тениски, от рекламни кощете материали, които продават, също печелят някакви конкретни суми. Не знам. Има още какво много да се направи по тази игра. Не, че така е лоша. В никакъв случай играта си е много хубава. Но има още къде много да се работи, според мен. Така, сега ще закараме още една доставка. Ще видим как сме с времето. Надявам да не са повече от час епизодите. Тъй като... После ще е трудно да ги качам. Интересно, сложих един мод за повече от 3 ремаркета. И сега ще мисля да изпробвам. Как ще... бъдат нещата за Удинезе от Бургес, 81 тона, 209 хиляди 445 евро. За първи път така огромна сума, за която заедно с вас можем да закараме тази доставка, което е 1242 км. Фактически в момента 25 минути сме от този епизода.
тя, че преспокойно можем да закараме тази доставка и да приключим с този епизод. Нали, предполагам, че се за 35 минути, не знам дали ще можем да я закараме, но докъдето пък стигнем, крайна сметка. От същата фирма съм, че мисля, че няма да е в тази фирма, не се лъжа. Я пак да проверим. Май ще да е от тази. Да. Добре. Тя ще да е отзад. Ще отзад ще е ремаркето, тъй като е доста огромно. Уу, то ще е извън фирмата, така ли излиза? Ах. Интересно. Аз се оплетох. Бъгва, уважаеми дами и господа. Я ще за какво става въпрос. Вау. Ами добре. Това стана интересно, ще да го закачим. Да видим какво ще стане. Интересно. Но те направо са багясали. Аз не мога ги закача. Добре, това ще е интересно да го видим. Не, ще има бъгове, здраво, уважаеми зрители, да не се шашката. А са само два ремаркета. Само две са. Я вижте докъде са. Зами да. Добре. Използваме нулевата, защото ми е интересно да ги закарам. Ще успеем ли да ги отървем от тук? Не е невъзможно. Така. Ще ни трябва някакъв дълъг път, за да можем да ги евентуално свалим. Я вижте за какво става въпрос, уважаеми зрители. Те са буквално до... Добре, имам желание да ги закарам, така че ще излеем на някой магистрал, освен някой по-дълъг път, за да може да успеем да ги свалим всичките.
Така, това ще стигне до това състояние. Мисля, че ще стигне, да. Яката работа. Не мога да видя последното ремарке, уважаеми зрители. Не пък е адски яко. Виждате за какво става въпрос. Тона са това, уважаеми зрители, но така в малки ремаркета наистина е доста така добър вариант, защото не тежат толкова много и камиона не изпитва някакви огромни трудности, поне за сега, не знам, ще видим за нататък. Нещо не може да дигне повече от 15 км. Все пак са 81 тона. Тук вече става въпрос за много тонажи, уважаеми зрители. Много и супер якото, което е, това е едно предизвикателство. 1190 км трябва да се движите с 100 тонаж, с толкова много ремаркета, по толкова много пътища. Да, за мен лично това ме кефи, такива разни трудности в играта. Да се умееш да ги закараш, това е истина. Да, естествено трябва да си помагаме с нулевата, защото ако не е нулевата, нямаше как да ги извада оттам. То просто бъгва, уважаеми зрители. Нямате никакъв шанс просто да ги закачите нормално. Затова, ако искате да изпитате удоволствие на пътя, ето така, защото сега признавам си, в самата фирма беше грозна работа, грозна гледката, обаче тук не мога да ми кажете, че е грозна гледката, просто е красота. Красота си е. Така че, затова си слагайте нулева камера и са кифета. Все едно е влакова композиция, да я зарадвам окото. А, няма да може да караме с много километри и това е маркетрон, ще го закараме в този епизод, но поне да видим нещо интересно. Добре, успяхме да ги измъкнем от завоя. На завоите ще е доста трудно. Но пък поправата е лесничко. Значи мога да кажа, че поправата не си личи, че дърпате такъв звяр отзад. И както виждате, върва си всичко стандартно. Просто на завоите и на тестите пътища трябва да се намалява и да се внимава. Много. Фактически това е доставка за 200 000, така че поред мен си заслужава. Заслужава си парите за трудността. При условие също така, защото някои ще спорят с мен, че е по-лесна доставка за 200. Да, ама ти си кое ниво. Аз ви говоря за доставка на 19-то ниво, уважаеми зрители, което не сте отключили всичко още. Много неща има да отключите още и ви дава такава доставка. Благодарение на това, че имате такава тежест и толкова много ремаркета. Това парите според мен си заслужават за това лева. Така че да се надяваме, че ще успеем да ги закараме. Защо да не, и как ли да не успеем, след като имаме нулева камера, няма начин да не успеем. Още е интересно. Тъй като аз няма много да го закарам на този запис. На финал обещавам да сложа една снимка. Да запиша, да снимам на снимка,
как се е получил в края. И да покажа също така, че съм го закарал действително, имам си тръкбук. Ще ви покажа какво ми показва тръкбука. Знаете, че там, ако сте преминавали с нулевата камера, няма да ви ги отчете. Знаете, че беше 1200 някъде беше. 200 и нещо ми беше доставката. После ще снимам и тръкбука, за да ви докажа, че всичко съм го закарал, а не някаква шега. Виждате за кой да ръч. Яката работа. Тази камера е доста яка за закарана, уважаеми зрители. Определено красота. Искаме тук да снимам една снимка. Ще направя с нулевата камера, за да е по-яко и по-мащабно. Този Moser Market също е от този сайт, който ще остава. Просто в трейлерците трябва да ги намирате. Те нали са по 3 ремаркета по принцип. Просто пишете с повече. Тук са 3... 6 ремаркета са тук, така че търсите с 6 ремаркета трейлер. Така че... Ще направим една снимка тук. Сега вече можем да продължим. Общо взето има много яки модове, но те предвид, че това са 6 ремаркета, няма как да няма бъгове. То просто те самите очертания на фирмите, които са ги направили, не достига мястото за такива дълги ремаркета. Промете такива дълги ремаркета трябва да ги правят в някакви халета големи или просто да са някъде в фирми, които са извън града, които са по-големи, по-мащабни фирми, които са специално за такива ремаркета. Ето защо още една причина, в която да се направи Евротрък Симулатор 3. Не може да се проектират по-големи фирми, да ги направят компютърно, защото тук проектантите не са го мислили това, че ще има такива модули. Кой ти е мислил от 2012 и 2013, че ще има такива модули? Едва ли някой е мислил? Но нещата се променят, затова казвам, че трябва да се рискува. Практически трудно вървим с 40. Марке бая търпени ще трябва да им, за да го закарам. 1000 и нещо с 40 км. Просто пускаш радиото и си кефиш. Пускаш радиото, някаква готина музичка. Хладничко навънка и е супер приятно за почитателите, естествено на Евротрък, тези, които са псевдо почитатели. Няма как да ги кефи такива работи, да карат по 40-50 и да си викате ми аз това кога ще го закарам, бати гадния тъп мод и така нататък. Еми, значи, не знам. Или мода не е за вас, или играта не е за вас. Не, все пак 50 км ги дига до тук.
Да бе, няма по-добър камион с канята. Това е доказано. Провал съм МАН, провал съм Мерцедес. Фактически само Сканията и Волвото издържат на такива големи, мащабни, тежки товари, дълги товари, на удобни. Препоръчвам, ако ще обичате като мен такива тежки товари, трудни за шофиране, за превозване, използвайте само Скания и Волво. И новата ще ви свърши работа. Просто другите камиони са много зле. Пак казвам, ако има някой не е разбрал. Не съм спускал камерата, тъй като ми е писнало само да се снимам. Решил съм днеска, където си казва, цъкам си и не се притеснявам от камера и от нищо. Малко спокойствие. Знаете, че на стримове като цяло винаги има камера. Този път няма да има камера. Изключение. Което се замислям в момента. За да се направим такива 6 рем ракета големи, значи той е знал този, който го е направил маньяка, че има проблеми с тия рем ракета, обаче много добре знае, че има и нулева камера. И всичкото това е тествал, че има възможност да се кара. Така че просто левела. Той е наясно, че все пак могат да се карат тия рем ракета, дори да правят бъгла. Понякога грозните неща са така красиви. Този е намерил кога да ме изпреваря, къвто съм дълъг. Просто приятелю, не те съветвам да ме изпреваря с тази конструкция в размене. Или карай зад мене, или направо на магистрала ме изпреварвай. Щата. Ще се поставя на въпрос, уважаеми зрители. Какво ви е игра с влак, след като вие може да си направите такъв? Казах и по-рано, ако тези, които са гледали, ако има и такива, които са гледали предният час с FIFA 18, което направих. Днес ще направим 3 игри. FIFA-та, нали? Първа част, втората ще е Тръка, където сме в момента, и третата част ще е Black Squad. Така че, който желая да продължи в третата част да гледа, там ще има Black Squad. Значи правя ги на по един час, тъй като представете си, ако епизода е 3 часа, как се качва това нещо. Просто няма как да стане. Общо взето, DVD правим. DVD-то съдържание. FIFA 18, Eurotruck и Black Squad. Цъкни с дистанционното и си избери час.
част от това дявия ден. Това дигна 80, бре, 80, 81 тона, уважаеми зрители, почти дигаме 100. Просто доказваме, че това не е по-велик камион от Сканията. Мощно добиче, няма какво да му са, просто няма какво да му са лепне, разбирате. Няма какво, а нищо го не докача. Гениално е просто. Сега тук вече е сложно. Правим някакви странни маневри, като няма да е никак лесно да... Закачихме лед. Той беше ясно. Вече под контрол. И последното ремарки успя да мине. И тук има още една кофти маневра. Те ми говори, просто е красота. Още е, че трябва да зареждаме, не знам с тия бори и каша влеза бензинката, но ще пробваме. Дай сметка, тия педираси ще чакат малко зад мен. Няма как да не зареда. Закъсме. И аз казах зареждане, я да видя. Помолим. Опа, не мога ми изпиши колко километра. 326 литра имам. Това са за близо 800 км или нещо такова. Идеално бензинката от тази страна. Име пак да те ще ме чакат пак, защото просто някак. Thank you.
знаете за какво става въпрос, уважаеми? За то става отвънка. Никакъв шанс. Пустим аварийни да знаят. Дори не мога да чуя двигател от толкова далеч. Мати. Събрали 1698 литра, ги глупости раз. 1000 литра. Има и с повече, ами аз съм избрал по-малкия литър. Мисля, че 1500 имаш и 800 литров. Не минали само 200 км, уважаеми зрители. Представете си за какво става въпрос, колко бавно се шофира. Но пък както казвам, ако някой е фен на тази игра, просто няма нещо, което да не му прави удоволствие. Мен лично това ми прави удоволствие. То трябва да си в настроение, как да ви кажа. Някой път обичам да карам някакви бързи коли или нещо бързо, като съм правил, примерно стрелбите, както са по-динамични игри. После като влезеш в Евротръка, тук е много забавено, много така флегматично върват нещата и просто по някой път такива неща биха те измъчили. Но то си е до настроение, хора. Сме с времето. Така, не ми имам още около 7-8 минутки до края на епизода. Съжалявам, че така се получи. Нямаше как да минат две доставки, но пък от друга страна се радвам, че успях да ви покажа нещо такова мащабно, голямо, интересно. И ще ви оставя линк, откъде може да си дръпнете това нещо. Това като превю, някакво такова като ревю, искам да кажа. Така че пък и това е нещо в полза за вас. Караме за Удине, за Удинеза. Удине, не така е написано. За фирма Поспет. Вау. Една седмица ли са ми дали? То много време това, за да го закарам. Добре. Не е същата сълта, не се бъркайте, уважаеми зрители. Просто е невъзможно да го закарате същия ден. 1000 км. Просто абсурд.
момента сме 13 часа. 15 часа ни дават, че още имаме. Май същата, не същата е. Същата, същия ден. Вау. Аз с тия бавна скорост. Вау. Ами дано да успеем. Малко на надолу ще се позасили. Маковтито е, че малко имаме пак за лой, пак са маневри. Ама то е така, не може да само прави участъци да има. Пак и няма да е интересно. А всъщност това не са за лой, просто. Пак си е правил отсечка, просто са леко криволичещи. Мислих си, че е голям завой. Не, че този е малък, но не е такъв какъвто очаквах. Ще намалим, че става много тесно. Това ще трябва да намалим. Ще го закача отзад. Ясно, че го удара 100 пъти. Сложил съм си no damage. Ако се чудите, толкова не съм го сложил, ще е трагедия. Но от нещата, които ме дразнят в тази Франция, малко ли много, но по друга страна пък е доста красиво. И животинки, кравички тук има. Доста стръмно нагоре, така че нормално да вървим с такава скорост. Вау, тук става тен тесно. Тия двамата къде са спрели? Ще имаме време. Да, точно така. За толкова ще имаме време в тази втора част с Евротръка. Те, че уважаеми зрители, ще оставя линк, разбира се, за модовете, които видяхте на Евротръка, за камиона и за ремаркетата. Вие, ако имате още въпроси, може да ги задавате отдолу в клипа, да се абонирате, ако желаете. Не
да сте лайкнете клипа и така нататък. А който иска, ще има в канала след малко и трети час с Black Quad. Ами толкова за сега, имаме време. Чао, чао и до скоро. RenderForce.com